В началото на заседанието народни представители атакуваха регионалния министър Петя Аврамова, че три държавни компании не са предоставили информация на парламентарната комисия Манолова. За нас беше важно да получим информацията, да се запознаем с нея и тогава да ви задаваме въпроси. Очевидно това няма да стане, защото в този случай вие получавате достатъчно, вие имате цялата информация, ние имаме само тази, която има публична и в медиите. Това не е равнопоставен начин за водене на диалог. Държавните компании са Автомагистрали, Булгартрансгаз и Българска банка за развитие. Директорът на Автомагистрали Стоян Беличев обясни, че е събрана 90% от исканата информация в обем на 1 милион и 200 хиляди страници. Като сме подавали информация подробна и по начина, по който е уредено това в Закона за достъп до обществена информация, както и винаги сме давали подробна информация и на всички медии, които са поискали такава. Не крием информация, времето беше малко, колегите направиха максималното, дори в почивните дни са работили екипи, които да подготвят информацията, времето беше малко, не ни стигна. На заседанието бе поставен и въпросът, защо създаденият от държавата ВИК холдинг, с чийто капитал от 1 милиард лева, отпуснат му от бюджета, са раздадени заеми на дъщерни дружества, които са заплашени от фалит.